Еди ще купува 2 автобуса по 100 000 лева. Оставете малко да си отдъхне. Коя е най-странната комбинация с храна, която сте пробвали? Аз не експериментирам много с храна. Обичам да ям кускус с захар и сирене, честно казано. Знаеш ли какво е най-странното нещо, което съм яла? С къриди с кокос. Да, те ги правят сега и с сос от манго. Да. Беше много странно. В смисъл, на едно заведение ми предложиха скариди с кокос и аз бях малко така, как скариди с кокос. Абсурд. Страхотно, обаче на нас се направиха направо на пихти от скариди. С тези 200 точки сме направо за никъде. Тя хубаво ме замаява тук с тези скариди с кокос, обаче тя си 4300 точки, а пък ние направо изнемогваме. Аз така и сега преди малко включвам, може да пуснем прозорци и не съм подготвен за битки, но няма никой. Няма да правим повече битки тогава, ако така изнемогваме, спираме с битките. Лавиш, ти искаше битки, пък никаква те няма. Не знам за къде ги искаш тия битки. Хайде пускай битки, а пък никакви ви няма. Кое е смешното, Джек, само че не мога да разбера? Това е фюжън ястие. Благо беше много странно, но беше вкусно между другото. Към 8. Добре, когато решиш, няма проблем. Ще ги пусна. Само да не сме много малко хора и да забивам. От Тему някой направи ли пари? Няма представа. Кой прави пари от Тему? Михайлов, много ти благодаря. Това е по-гръмнало всичко с това Тему. Аз направо не знам. Какво става сега? Това е някаква пирамида, от която чакам си линка. Това е някаква пирамида, от която сега примерно